Отдай, тръгнах да снимам клипче тук в Горубляне, ама ми звъннаха и то като звънна и прекъсва снимането. Та говорех, коли ако някой си купува, е там AutoGo от къщата. Няма кола от Италия там, докато тук всичко от Италия, всичко от Италия. Иначе, е, как върват BMW-тата, бе? Бре, тия е 60 кила, бе. Това, между другото, е уникална, бе, в смисъл, кола си е. Не, последните здрави BMW-та са 39-ките. Иначе тук кола да искаш. Кола, колкото си искаш. Идват от Италия, тук ги изчукват, боядисват. Така, аз отивам да ми чистят катализатора. Е, това хале е много готино тук. Ама не знам, продава ли се това место. Оха, ай бандата.